Да, обаче потребителя, той браузъра му ще чака, ще зарежда, докато ви обработите този файл. И ако зарежда повече от няколко секунди, той потребител се откаже, защото вижда, че тук нещо не е в ред. Тия неща се правят на заден план с някакви, примерно за PHP cron скриптове и просто пускате го да не вижда потребителя това нещо, което става. Или дори да трябва да го вижда, направете една страничка с един progress bar. Може да не е точно с проценти, може просто нещо да се върти там, обаче да казва на потребителя, че нещо става, че нещо се прави, а не просто браузъра да му зарежда е така. Така, основни неща за MySQL, трябва да знаем, индекси. Значи в половината от проектите видях, че даже в повече от половината от проектите нямаше нито един индекс. Какво е индекс? Вие като трябва да намерите някакво съдържание в една книга, какво правите? Отваряте на съдържанието, гледате къде се намира това, отваряте на една страница и всичко е точно. Без индексите, MySQL какво прави? Трябва да мине през всички записи в таблицата, трябва да ги прочете, да ги сравни с вашата заявка и чак тогава я обработва това. Индексът какво е? Индексът е едно съдържание. Както при книгата, едно съдържание, което казва тая информация е еди си къде. И вече много по-лесно, вместо да прехвърляме цялата таблица, да прочитаме всеки един запис, може да са милиони записи, вместо да прочитаме всичко това, ние се допитваме до индекса, гледаме къде е и директно, значи това е няколко пъти по-бързо ще ви стане приложението. Така, плюсовете, обясних ви плюсовете, минусите, този индекс трябва да се поддържа в добро състояние, т.е. да е актуален. И това става при записване или при промяна на информация в таблицата. Като имате някакъв запис, този индекс трябва да се обработи наново, трябва да се създаде от начало. И затова става по-бавно записването. Затова приложения, които четат повече, отколкото записват, е много добре да имате индекси, даже почти задължително. Къде да слагаме индекси? Значи индекс може да се слага на едно поле или на няколко полета. Като най-често слагате на тия полета, които търсите по тях. Имате някаква where клауза и след нея някакви полета и търсите информацията и те ги слагате в индекса, за да става по-бързо. Индексите, които са на повече от едно поле, те се записват отляво надясно. В смисъл, примерно имате поле 1 и поле 2 в индекса, като напишете заявка, която да търси, в web клаузата има поле 1, равно на нещо и поле 2 е примерно по-голямо от нещо. Това ще използва индекса. Обаче, ако напишете в заявката само поле 2, няма да използва индекса. Ако напишете само поле 1, ще го използва. В смисъл, отляво надясно, които ги ползвате, то си преценява, обаче не може да прескачате. И не трябва всички полета да се индексират, защото това минус тук ще ви забави много работа. Така, explain, това е най-полезното нещо в MySQL. Имате една заявка, пишете explain отпред и MySQL ви казва как я разбира. Има едно такова нещо наречено оптимизатор, което ви парсва SQL-а и опитва се да разбере как най-ефективно да изпълни тази заявка. И вие какво виждате? Виждате какъв е типа на заявката, виждате кои таблици са в нея. Тук има само един ред, обаче ако имате някакви джойнове, тук ще има повече от нея. И то фактически това са стъпките отгоре надолу, това са стъпките, в които се изпълнява заявката. Примерно имате select from documents, join users, там по някакви параметри. Първият реч е documents, евентуално ще има индекс, това поле казва кои са възможните индекси да използва, а това е кой индекс използва. Значи ако key е none, това е лошо, защото не използва индекс, трябва да прочете цялата база, цялата таблица всъщност. Така, rows полето ви казва колко полета, колко е прочело, за да намери това, дето трябва. Обикновено, като няма индекс, това е всичките полета в базата. Така, също на много места видях, търси се в текст, обаче се ползва like. Какво прави like? Пак така,
минава по таблицата, чете поле по поле и сравнява. Вижда има ли го това текст вътре. За тази цел в MySQL има специален тип индекс, казва се full text. Значи, то си го индексира по много по-различен начин, не е нужно, нали, даже можете да търсите с relevance, което е, нали, оценка за точност, както Google, например. Това е много по-базова версия. Google са някакви страшни алгоритми, обаче можете да му кажете, нали, да търси примерно по честота на срещане на тази дума. Колко път се среща, толкова повече, този коефициент е по-голям. Може би трябва да кажеш какъв е минуса на full text. Пъти само казва, че има плюс, но това е минус. Да, разбира се. Има и минус, значи пак добавянето пак е минус, защото става по-бавно. Друго, което... Не мога да ползва повече рам. Да. Това не е малко, мисъл. Зависи колко артикули имаш и така нататък. Ама при много артикули милиони, нали, си го напълни в рама. То е ясно, нали. Предполагам, че е ясно, нали, че ползва повече ресурси. Да, това нещо. Може да го кажа, да. По-сложно е, нали. Всеко по-сложно нещо обикновено ползва повече ресурси. Така. Друго нещо при ползването на индекси, избягвайте функции. Функции на самите полета. Значи, тая функция left в момента казва това поле да го изреже, първите два символа да изреже и да го сравняваш с char, нали, с CH. Сега, това нещо не може да ползва индекс. Защо? Защото трябва да мине през... Нали, вие сравнявате и това нещо, резултата от тази функция. Сега, MySQL не може да знае резултата от една функция какъв ще е и това да си го запише предварително. То минава и проверява за всеки ред. Сега, вече втората заявка с лайка може да го използва този индекс, защото не сравняваме резултат от някаква функция, ами сравняваме директно полето. И директно полето е записано в индекса. То го знае къде е, ще го намери много бързо. И другото нещо с звездичката. Звездичката какво прави? Ами взима всички полета от таблицата. В смисъл от редовете, които взимат. И съответно има много информация, която няма да ви трябва. Нали, в най-общия случай. Най-хубаво е да си взимате тия полета, които ще използвате, защото така пестите и мрежови ресурси, пестите и четенето на тия всички неща от MySQL и да ви ги предаде на вас. Query Cache. Какво е Query Cache? Ами най-общо пази резултати от заявката в паметта. Що в паметта? Защото е най-бързо. Значи паметта е най-бързото зачетане и записане на нещо в компютъра. И каква е ползата? Ползата е, че като изпълните една заявка, примерно по-тежка, да речем там няколко стотин милисекунди се изпълнява някаква огромна заявка, и следващия път, като я пуснете, тя се изпълни за няколко милисекунди, защото вече е изпълнявана, записана е в паметта и я има там, то директно се извлича. Няма нужда да се консултира с таблицата, няма нужда да прави такива неща. След това е уловката. Този кеш, тия кеширани заявки, за всяка таблица се изтриват при update, insert или delete. Тоест, като се промени таблицата, тия неща се трият. И другото, което е заявките с функции не могат да се кешират, защото функциите може да имат различен резултат всеки път. Няма как да знаете, примерно, че тая първата функция, тя всеки ден ще връща различен резултат. Не може MySQL да знае, примерно, днес да я кешира, пък утре да не я кешира, нали? Затова, за справяне с този проблем, ползвайте си хардкоднете го това, нали, примерно с PHP, вкарайте го вътре, тази заявка ще се кешира, като се смени деня, то вече е друга заявка. Нали? Заявката включва и данните. Като се смени деня, ще е друга заявка, дори и старата да остане в кеша, то вече ще търси наново и ще вкара новата в кеш. Нали? Няма да има забавена информация. Така това е много полезно нещо и много удобно, не знам защо не го ползват много. Виждате червения код, какво правим? Стандартното. Имаме някаква таблица с потребители, примерно, проверяваме има ли такъв потребител.
Не, таблицата с потребителите не е много добър избор, ама пример не. Но виждате идеята, селектираме по нещо, проверяваме има ли вътре резултати. Тук по-скоро трябва да е Q, нали, fetch, там първия такова, не numerals, но не съм го догледал така. И проверявате вече с езика с PHP, примерно. Проверявате, ако има заявка, ако има ред, го апдейтите. Ако няма ред, го, нали, добавяте ново. И долното прави същото, само че много по-лесно. И тук вие какво правите? Извличате нещо от базата данни, взимате някаква информация, нали, това е отделна заявка. След това пускате друга заявка, нали, спрямо резултата от тази информация. Тук пускате само една заявка. И това няма нужда да ви връща информация, няма нужда да хабите от времето. Примерно тази таблица, ако е InnoDB, каунта ще е по-бавен. Нали. Така. И условието е, трябва да има unique индекс на това поле, което трябва да ви е уникално. За да знае MySQL кое е уникалното поле, за да намери, примерно вие сега се опитвате да инсъртнете чък в тази таблица. Обаче MySQL, като знае, че това поле трябва да е уникално, той ще го види това нещо. Ако няма duplicate key update, това ще даде някаква грешка. Обаче в момента го има това нещо и то просто ще изпълни апдейт. Ще прескочи добавянето на данните и ще изпълни обновяването. Така, малко PHP, съвсем малко, APC. Ако си конфигурирате сами сървър, някакви такива работи, задължително си инсталирате APC. Просто дори без да го използвате в кода нещо, това помага. Може да го използвате като memory cache система. Примерно, съхранявате си някакви... Ето, примерно, тия външните, нали, заявки към външни апита или някакви актуални информации от други сайтове, може да си ги кеширате с това за определено време. Зависи там колко ще му позволите да се забавя, нали? Защото кеширането е за някакво време. И може да го ползвате това нещо. Вместо всеки път да правите заявка, примерно на 10 минути, ако ви често се актуализира информацията, това става. Така, Xdebug и WebGrid. Xdebug е един много хубав като плагин, да го кажа, за PHP. Какво прави Xdebug? Той записва детайлна информация за това какво прави вашия скрипт. Като го пуснете, нали, трябва да сте го конфигурирали. Има профайла, така се казва. И той записва всяко едно нещо, всяка една функция, която се извиква, колко път се извиква, колко милисекунди отнема за изпълнението. И всеки такива, примерно, тая функция отнема общо 500 милисекунди, обаче някоя нейна функция, която тя е извикала, отнема повече от това време и това вие го виждате. Обаче, никога не го инсталирайте на production сервер, което значи там, където ви се хоства сайта, това не трябва да го има. Дори без да го ползвате, това нещо отнема ресурси и съответно ви забавя скрипт. Ето един скриншот от това нещо. Това са ни функциите. Там пише колко време са се изпълнявали, нали, колко пъти са ги изпълнявали. Тук ако цъкнете ще ви покаже и код, даже коя функция, къде в кода на кой ред е отнело многото време. Това всичко, това е много полезно. И като си оценявате приложенията, нали, написали сте всичко, обаче, пуснете го през едно такова нещо. Вижте го как се държи, вижте кое е по-тежкото и намерете някакъв по-друг начин за справяне с този проблем. Нали? Първата стъпка е да разберете къде е проблем. Това нещо много ви помага в този случай. И така, това е края на презентацията. Благодаря за вниманието и успех утре. Ако имате някакви въпроси. Има ли въпрос? Не писат много. Добре. Никой няма да пита как направя тази презентация.
Не е напред. Не е на Prezi. Impress.js. Браво, това е. Оня ден си браузах изгидка. И попаднах на това нещо, което много ме скефи. Чакай сега да видя. Има едно подаръче, тук едно код. А не ли? Лъвче. Лъвче, да. Ето пише дали, че лъвче. Да, то се пише. Това е. Темата на самия Windows, как се казва? Много е... Темата на Windows нямам никаква идея как се казва, обаче намерих я в DeviantArt. DeviantArt има теми за Windows. Да, пълно е с такива. Ама не е сканерите. Аз си изпратих. Какво? Трябва под негов надзор да изканерите темата, защото малко се бъгва. Трябва да си пъсвате Windows малко, не там. Само малко? Само малко. Какво ли ни трябва да се прави на този Windows? И така, влизате в DeviantArt и там търсите теми, има